Първо, какво имам предвид под абстрактно изкуство, нямам предвид абстракционизма. По-скоро изобразяването на обекти, които нямат материален израз. Например, ако искаме да нарисуваме някакво животно, примерно лъв, това е лесно, защото рисуваме, нали, северен елен и вместо рога, грива, накрая една опашка с бисквит става. Обаче има обекти, които нямат такъв материален вид. Примерно, трябва да нарисуваме хармония или благоденствие. Това нещо вече северния елен не върши работа. И трябва да измислим някакво изображение, което да означава тези неща. Такива изображения се казват символи. И в нашия случай ще разгледаме един от доста древните символи, намерен още в неолита, беше, няма значение, това са някакви подробности, символа робетица, което представлява израз на хармонията.